try to let the void to fill, and you seem to fit the shape quite well. I'm not in love with you, no, I just feel the way love is through. Oh, it's just so bad if I am, 'cause I like you a lot more than nothing. That shouldn't be in love with you, no, I just feel the way love is through. I promise that I don't feel these things at all. I promise that I don't feel a thing. I promise that I don't feel these things at all. Said I promise that I don't feel a thing. I've got a slight dilemma now. I wanna love you, but I don't know how. I'm not in love with you, no, I'm just in love with the way it feels. Oh, to be desired by you, even if these stories aren't true. I fell in love with the no, don't feel the way love is due. I promise that I don't feel these things at all. I promise that I don't feel a thing. I promise that I don't feel these things at all. Said I promise that I don't feel a thing. Здравейте! Добър вечер на всички! Само ако може в чат да ми напишете дали ме чувате и дали всичко се вижда. Здравейте, Веси, Мартин! Страхотно! Много се радвам, че няма някакви технически проблеми. Само да видим дали още някой се е включил в залата. А, благодаря, Веси. Така. Добре. Ами тогава да започвам. Казвам се Паулина Евстатиева, за тези, които не ме познават. И днес имам удоволствието да водя днешната презентация. Тук съм, за да ви разкажа малко повече за самата компания и за това как можете тези свой собствен бизнес. Имах една мечта, която нарекох Провен. Това са думите на основателката на компанията Катаржина Травинска. Тя има дългогодишен опит в парфюмерийния сектор и фирмената администрация. Натрупала е богат опит в козметичната индустрия и като бизнес коуч.
Била е съосновател на FM World през 2004 година, където е била и съсобственик до 2014. През май 2017 година основава Прове. С какво се занимаваме? Компанията се фокусира върху ежедневните дейности и ги прави по-лесни и приятни. Сред търговските ни линии няма да намерите такива продукти, които излизат от мода, тъй като те са предназначени за всекидневно ползване. Висококачествени продукти, като всеки от тях има своето предназначение. Ефективен е и е доказан, имайки предвид, че Прове в превод означава доказан. Къде се намираме? Седалището на компанията е в Вроцлав, Полша. Физически офиси можете да откриете в Монголия, Русия, Литва, Кипър, Румъния и Италия. Тук можете да видите на колко територии компанията работи успешно. Само за 3 години фирмата е навлязла успешно на европейския и азиатския пазар. Целта на компанията, разбира се, са световните продажби. С всеки изминал ден се доближаваме все повече до тази цел. В рамките на половин година се отварят 3 нови пазара и се работи усилено по отварянето на следващите. Тук виждате малка част от наградите, присъдили се на Катаржина Травинска и на компанията. Една година след създаването на Прове, марката е наградена с Good Brand за 2018 година, качество, доверие и репутация. Още първата година от създаването на компанията, Катаржина Травинска е отличена с титлата Бизнес дама на годината. През 2019 година пък нашите молекулярни парфюми печелят награда в категория Здраве, красота и парфюми за иновативен продукт. Ноември 2019 година получава статуетка за надежден мрежови маркетинг. Нашата спирала пък е удостоена с призванието Стилна козметика. Журито я оценя не само заради това, че значително удължава миглите, но и за това, че се грижи за тях със своя балсам в състава си. Търговските ни линии са 4 на брой – парфюми, козметика, грижа за тялото и почистващи препарати. Ще ги разгледаме всяка една линия по-отделно. Започваме с най-атрактивната ни линия, а именно парфюмите. Те са произведени в световната столица на парфюмите – Грас във Франция. 40 от 200-те производители на парфюми произвеждат именно там. Това са марки като Gucci, Dior, Lancome и така нататък. Всички тези марки, включително и Prove, се здобиват с есенциите си от едни и същи производители. Фирма Prove премахва всички химикали като ускорители и консерванти. Парфюмите се създават чрез най-старата технология – мацерация. Тя отнема около 3 месеца, за да озрее една есенция. След това следва филтрация и накрая се замразява. В резултат на това се получава една екологично чиста формула с 20% натурални есенции. Имаме парфюми от 50 мл, мъжки и дамски. Уникална и луксозна колекция парфюми, които са по 100 мл и са за любителите на изтънчени и ексклузивни аромати. Фирма Prove предлага и 6 молекулярни парфюма. Това са иновативни парфюми, съдържащи в себе си само една парфюмна молекула, за да се създаде един уникален за всеки един от нас аромат. Ето това лого, което виждате отдолу, е за Интернационалната асоциация за ароматите, която одобрява есенциите, които се ползват не само в нашите парфюми, но и в линията Грижа за дома. Тук сме показали съдържанието на ароматните есенции и в какви категории влизат те спрямо концентрацията си. От 1 до 4% се води одеколон
или ароматна вода. Трайността е до 2 часа. От 5 до 10, до 14% е туалетна вода. Трайност до 3 часа. От 15 до 19% е парфюмна вода. Трайност до 5 часа. Единствено от 20 до 30% спадат вече в категория парфюм. Тук влизат и нашите парфюми. Тук сме показали какви са разходите, които се правят за производството и продажба на парфюм. Или за какво плащаме, когато закупим парфюм от търговската мрежа. Всички знаем за високите разходи за реклама, цената на парфюмите влизат и разходи за направата на дизайнерска опаковка. За всичко това плащаме ние. И въпреки, че купуват скъп парфюм, само 7% от стойността му е за съдържанието. Нашите парфюми са в елегантни шишенца с изчистен дизайн, за да не плащаме излишни пари за скъпи опаковки. Преминаваме към линия Make Me Up. Това е козметика, която подчертава естествената красота на жената. Целта не е да се преобразим, а да подчертаем най-добрите ни черти. Нашите пудри също са получили награда през 2019 година за най-добрите пудри на годината, а това се присъжда само на компании, предлагащи най-високо качествени продукти за най-взискателните жени. Спиралата ни също е наградена със стилна козметика. Ето това е спиралата. Изключително нежна, много лека, определено удължава доста миглите, подходяща е за хора, които имат чувствителни очи, които носят контактни лещи. Мицеларната ни вода също е наградена през 2019 година за стилна козметика. Можете да видите, че нямаме много голям асортимент от тази линия, но пък всеки продукт може да го ползвате по няколко начина. Много известни гримьори използват ружове, бронзанти, хайлайтери, освен по предназначение и за сенки за очи. Козметиката ни е 100% минерална, растителна, хипоалергенна козметика и не е тествена върху животни. Грижа за тялото е унисекс. Може да се използва от цялото семейство. Тази серия съдържа комплекс от екстракти от 5 вида водорасли, богати на минерали, които естествено възстановяват жизнеността и външния вид на кожата и косата. Аромата на линията е внимателно подбран, за да може да се хареса както от мъже, така и от жени. Ако искате да усетите аромата от линията, можете да помиришете молекулярен парфюм номер 3. Почистващите ни продукти. Всеки един от нашите почистващи продукти има печат и сертификат от Полския национален институт по хигиена. Имаме 4 категории. Ароматно пране, баня, кухня и универсални. Нашите продукти за почистване няма да откриете задушливи и тежки миризми. Всеки продукт има архитектурна пирамида, можете да я видите най-долу в ляво. Всеки аромат има 3 нотки. Най-напред усещаме горните нотки. Те най-често са остри цитрусови, защото най-лесно се усещат. Средните нотки най-често са ароматни цветя. Те се усещат малко по-късно. И най-накрая се усещат базовите нотки. Най-често това са дървесни аромати и осигуряват крайния аромат. На етикета на всеки един от нашите продукти има такава архитектурна пирамида. Ето тук ще ви покажа. Ето така май се вижда. Ето това тук е тази архитектурна пирамида. А имаме и 3 продукта, които нямат аромат. Това са препаратът ни за скари и фурни, препаратът ни за отпушване на канали и препаратът ни за петна. Всичките продукти са биоразградими, те не вредят на околната среда,
Опаковката е изцяло рециклируема, нито един от продуктите ни не се тества върху животни. Могат да се ползват от бременни жени, хора с алергии и астма, домове с деца, възрастни хора и домашни любимци. Виждате, че имат стилна, изчистена опаковка и само с един поглед можете да разберете даден препарат за какво се използва. Маркетингов план или работи за себе си. Как да стартираме? Обикновено във всяка една компания има стартови пакети, чрез които ставаме равноправен партньор и можем да започваме да градим свой екип. При нас има 4 такива, като Прове спря 3 от тях и ни даде страхотната възможност на правата на 122 точки редовна поръчка да се здобием със своя лиценз. Наличен е и базовият ни комплект с Necessaire с парфюмните мостри, който също ви дава този лиценз и според мен трябва да го има всеки един представител. Как печелим? Имаме 3 начина за печалба. Чрез лична употреба, директна продажба и създаване на мрежа. Сега ще ги разгледаме по-отделно. Чрез лично ползване. Като станем интелигентни потребители, поръчваме продуктите за лично ползване и печелим като спестяваме. 30 дни след регистрация, ако направите поръчка на стойност 100 точки, получавате подарък от компанията, а при 122 точки ви се активира линка и можете да започвате да градите свой екип. Директната продажба. Чрез директна продажба купувате продуктите с процент отстъпка и продавате по продажни цени. Разликата е печалбата за вас. Имаме гарантирано контролирано качество. Всеки един от нашите продукти е придружен с сертификат. Няма инвестиция, няма риск. И освен това, фирмата ви връща част от сумата при затварянето на всеки месец, като според вашите постижения. Тези пари можете да ги използвате като отстъпка при следваща ваша поръчка. Създаване на екип. При нас маркетинговият план е разделен на няколко етапа: лоялен клиент, партньор, амбасадор и елитен амбасадор. Тук искам да обърна внимание, че създавайки екип, печелим диференциално от всички наши линии. Бизнесът ни е с възможност за унаследяване и нямате таван на доходите. Компенсаторен план. Тук мислено е разделен на 3 основни етапа. Първият е когато ние все още имаме статута потребител и затова бонуса ни е по-малък. Получаваме печалбата от директните печалба и отстъпките ни всеки месец. Следващия статут е лоялен клиент. Бонусите са по-високи, защото и обема от точки става по-голям. Третият етап, в него ние сме вече с статут на партньори. Имаме възможност да изискваме от компанията дебитна карта и в нея да зареждаме нашите комисионни. Освен това, получаваме още един бонус, който е 0,4% от световния обем на компанията, като за това трябва да сме изпълнили едно условие. Обемът точки на една от линиите ни да не надхвърля 60% от общия обем точки. Достигни до успеха заедно с нас. Бонус автомобил може да получи всеки със статут амбасадор една златна звезда. Трябва да сте помогнали на една от вашите линии до партньор с 21% бонус и във всички останали линии плюс ваши обем точки трябва да достига 20 000 точки. И ако защитите това на ниво 2 месеца подред, имате право да изберете своя личен автомобил, а компанията ще изплаща вноските за него. Присъединете се към екипът ни и се възползвайте от помощта ни.
Ако имате някакви въпроси, можете да ги зададете долу в чата или пък да попитате хората, които са ви поканили на тази презентация. Искам да ви уверя, че нашия екип ще ви помогне максимално с всичко, което може, за да достигнете върховете в тази млада и бързо развиваща се компания. Ще ви дадем всичката необходима информация. Ще продължим всяка сряда от 21 часа да правим презентации, които са с цел да дадем повече информация на всички новорегистрирани партньори, за тези, които се колебаят дали да стартират свой собствен бизнес и, разбира се, за всички наши колеги, които искат да упреснят своите знания. Разполагаме и с функционираща система за изграждане и развитие. Ще помагаме с различни бизнес инструменти. Ще подготвим и персонализирана страница, ако имате желание, разбира се, за това. Тук ще споделя, че аз започнах преди 10 месеца. Компанията ме привлече с това, че всичките продукти можем да използваме цялото семейство и, разбира се, получих адекватно възнаграждение за положените от мен усилия. А няма нищо по-удовлетворително от това. Така че нека с общи усилия да направим така, че повече хора да се доверят на компанията. Надявам се презентацията да ви е харесала. Благодаря, Веси. Ох, много се радвам, че всичко мина добре. Така. Ами, мога да ви пожелая прекрасна вечер и до скоро!